може ли видео? Имате ли чаша за тъгата? Или може би балото в игрил? Да ми прегърне самотата. Добър вечер, поздравих ли ви? Не помня, може ли малко лед? Душата ми е твърде топла, ще го ползвам за късмет. А пуши ли се тук да питам, че остана ми последен фас? Живота и без той на екс-годишън бързо се изнесва час след час. Отечих ли ви? Много се моля. Преди сервирах като вас, но сега е друга моята роля. Човек съзнава всичко всеки час. Не е шега, което казват старите, но как се стига до върха? Нали за да стигнем мъдрите, вървим по нашите стъпала. Добър вечер, поздравих ли ви? Не помня, може ли малко лед? Душата ми е твърде топла, ще го ползвам за късмет. А пуши ли се тук да питам, че остана ми последен фас? Живота и без той на екс-годишън бързо се изнесва час след час. Отечих ли ви? Много се моля. Преди сервирах като вас, но сега е друга моята роля. Човек съзнава всичко всеки час. Не е шега, което казват старите, но как се стига до върха? Нали за да стигнем мъдрите, вървим по нашите стъпала. Вечер може ли меню? Имате ли чаша за тъгата? Или може би балото в игрил? Да ми прегърне самотата.